Когато буря се задава и небето гърми, ще ти кажа какво да направиш ти. Изключи телевизора, компютъра, врати, прозорци затвори. Изключи телевизора, компютъра, врати, прозорци затвори. Ако си далече от дома си, не дей изгубвати ума си. Влез в обществена сграда, потърси си сигурен подслон. Влез в обществена сграда, потърси си сигурен подслон. Когато дъжд силно завладее,